Здравейте, потребители от Vblog 7, аз съм Знака и сега набързо ще мина тая мисия с миния Viper 751. Да, няма да го чувате. Сега тук да знаете в този мисия трябва да убия един кароцарян, който кара такова мотор и разнася пици. Така, Viper ми задава някакви тъпи въпроси, ма няма му казвам нищо, защото колко на колко бил банер, аз отде да знам. Ето, виждам го. Той завина, че... как ми се измъкна, значи. Не, бе! Как можах да падна, бе? Въй. Добре, видяхте, че умрях. Умрях поради простата причина, че забравях да се натисна спирачките и се забих толкова яко, че... Добре, сега ти нещо не моля са скипни, бе. Добре, това път взимаме с бързата кола. Тос откъде ще минава, бе? Да, от тук ще мине. Не, няма да мине от тук, бе. Айде, от тук тъй трябва да мина. Ще го пресрещна по главната улица. Така. Не, как ми се измъкна, майко! Въй, тос като кучо бяга, бе. Въй, направо викам. Полицията нещо се навърта около него, тос. Въй, аре, как ми се използва? Гледай го къв тарикат, тос. Аз сега гледай какво прави. Хоп! Мале! Сега ще ми кажа, че тос направо. Добре. Мисията е изпълнена. Вау, колко бързо изпълних мисията. Не, какво да правя, да отида с CFM направи. Ще отида да с CFM, тъй. Викам. Неочаквано бързо изпълних мисията, очаквах да ми отнемем поне 15 минути. Сериозно ви говоря, защото два пъти се опитах да я мина, един път без да снимам и Viper, защото ме прекъсна. Тъй да я снимах, ама гледай го тос мангал, откъде излиза, значи, въй, ще ва убивам. Въй, аз направо ви казвам, не знам на къде карам. Тоест, знам, ма не знам. И колата ми скоро ще гръмне. Като Майко, бързо! Така, колата ми гръмна. И сега ще трябва да ходя пеша. Представете се. Да, тос Viper бил свеж като кисела краставичка, представете се. Вей, сега да бия ли пеш дойде там, бе? Не. Ще се хвана количката. И ще тръгна.
Каква седмица е, Viper? Ние на Windows XP съм. Ти ли си на Windows XP ли си? Да, знам, че има такава опция. Добре, сега да видим дали съм се запазил. Чакайте. Да, запазил съм се. Добре, това беше епизода. Благодаря, че го гледахте. Довиждане от мен и от Viper, който няма да го чуете, естествено. Чао.